Здравейте, това е поредното издание на преданието на Фокус. Уважаеми зрители, добър вечер, аз съм Веселин Пренаров. Остават броени дни до началото на поредната предизборна кампания. Предизборна кампания, в чието финал на 25 октомври всички ние ще избираме органи на местна власт, на местно самоуправление, кметове и общински съветници. Тази вечер ще ви представя още едно от ярките лица на реформаторския блок в Бургас. Според мен един човек, който много масирано, много настъпателно, много бойко навлезе в обществено-политическото пространство на Бургас през последните 2 години. Това е един млад човек, който според мен вече няма нужда от никакво представяне, но все пак аз съм длъжен да му кажа добър вечер и разбира се да му благодаря, че прие поканата да участва в този разговор в преданието на Фокус по канал 0. Това е Живко Табаков, който е заместник областния координатор на Движение България на гражданите. Той е общински лидер на партията. Живко Табаков е един млад образован човек, който близо 17 години от живота си е отдал и продължава да мисли и да работи за туризма, за просперитет на българския туризъм. Ръководи и управлява редица успешни фирми в сферата на туризма. По-настоящем Живко Табаков е и съветник в политическия кабинет на министъра на туризма на Република България, член на борда на директорите на Слънчев бряг АД. Въобще е един човек, който така е обрекал живота си и своите професионални познания и амбиции в сферата на българския туризъм. Той е туризмът да се превърне в приоритет на общинското и на държавното управление на България от тук насетне. Господин Табаков, преди няколко дни регистрирахте и листата на реформаторския блок в Общинската избирателна комисия. С какви амбиции, с какви цели тръгвате към местните избори на 25 октомври? Знам, че беше изключително важно за реформаторите да се явят единни, обединени, да имат ясни цели и всъщност да излъчват сила и увереност пред своите избиратели на 25 октомври. Добър вечер, господин Пренеров. Добър вечер и на зрителите на канал 0. Благодаря за добрата визитка. В интерес на истината, господин Пренеров, аз никога не съм имал притеснение, че реформаторския блок ще се яви единно на изборите 25 октомври. Ние го дължахме на нашите гласоподаватели, които ни гласуваха доверие на предходните избори, както на европейски, така и на парламентарните. Хората видяха в нас обединение, хората очакваха в нас обединение. Ние се обединихме. На прага сме на предизборната кампания и смятам, че от тук нататък ще затвърдим и ще спечелим повече доверие на десните господаватели. Аз си мисля, че това обединение всъщност ви го дължахте на всички тези хора, които изповядват десни политически пристрастия. Това са десни автентични избиратели. И не знам, но поне така си мисля, че всъщност едно успешно представяне на реформаторите на местния вод, това ще бъде барометър и тест и оценка въобще и за тяхното бъдеще, за тяхните бъдещи послания, за тяхния бъдещи политически живот като реформаторски блок. Така че смятам, че местните избори са един огромен рубикон и тест за вас като реформатори в България и разбира се в община Бургас. Господин Табаков, какво е вашето лично политическо самочувствие? В крайна сметка така, вече 2 години сте позната фигура в бургаската политическа действителност. Присъствате, така добре сте прият в обществените среди. Как мислите за 2 години, след 2 години? На какво политическо самочувствие се радвате? 2013 година, когато станах общински председател на Движение България на гражданите, още тогава казах, че даваме сериозна заявка да бъдем незаобиколен фактор в община Бургас през 2015 година. Свършихме много работа. Говоря конкретно с Движение България на гражданите. Смятам, че структурите ни, които бяха млади, вече са укрепнали в цялата област. Ще участваме в почти всички листи с наши представители сега на тези избори. В община Бургас, както сме добре представени, смятам, че в нашите структури има много млади, образовани, амбициозни, доказали себе си хора във времето. Няма населено место на територията на общината, в което няма представител на човек от нашата партия, което само по себе си ще укрепи още повече резултата на реформаторския блок. Каква е идеята да имате такива изнесени приемни или офиси на Движение България на гражданите на територията на общината и областта? Поне на първо четене, на първо впечатление, това отговор на този въпрос е да бъдете по-близо до хората, да усещате по-реално проблемите на живеещите по места, да бъдете техния така наречен обществен посредник, човека, който може да
доведе до успешно решаване на техните проблеми. Това ли е идеята да бъдете с тези офиси на територията на цялата община и Бургаска област? Което смятам, че е най-добро на тази идея, че ние сме с лицата си там на место. Аз не смятам, че в нашата община ние трябва да си говорим с нашите господаватели през медии, а ние трябва да сме близко до тях, с хора, които познават. Всяко едно населено место, в нашите офиси работят хора от това населено место. Ангажиментите, които ще поемат те, са ангажименти, които трябва да изпълним и ние. Друг е въпросът, че с отварянето на всеки един такъв офис, ние ще по време на изборите ще сложим и кутии, в които кутии ще можем да получаваме както предложения, така и сигнали. Много важно нещо, което също искам да кажа, че Движение България на гражданите стана част от националната кампания против антикорупционния закон и ние имаме амбициите да съберем 110 000 подписа. Това е в подкрепа да бъде приет този антикорупционен закон от Народното събрание. Ние желаем на всеки един депутат, който ни се е разписал, да съберем 1000 гласа против неговото решение. 110 бяха народните представители, които ни подкрепиха закона антикорупционния и това е причината да съберем 110 000 подписа. Освен, че сме близко до хората, в момента един от основните ни ангажименти ще бъде да можем да покажем на хората, които управляват България, че корупцията трябва да бъде изкоренена. Добре. Да се прехвърлим отново на територията на Бургас и на община Бургас. Така, вие сте млад човек, сигурно имате своя поглед, своята гледна точка към развитието на морския ни град през последните няколко години. Как се промени Бургас? Как се променя града ни, господин Табаков? Нееднократно съм казал, че Бургас е променен в положително. Бургас може повече. Това, което в последните години беше приоритет на община Бургас, беше градска среда и инфраструктура. Направи се много, ние за това сме и пример град Бургас, като град, който усвоява най-добре европейските проекти. Един от основните акценти на реформаторския блок, моя лична кауза, е да развием Бургас с трети приоритет, като целогодишна туристическа дестинация. Чакайте сега, тъй като това ми става интересно, вече влизате в строго професионални води, тук ви е силата. За кратките минути на тая среща, по време на кампанията сигурно пак ще имаме поводи да говорим по тази тема. Как се представя, че туризма да се превърне, да стане основен приоритет в работа на община Бургас? Има ли възможности, има ли лостове, има ли механизми? Защо трябва туризма да стане начално място в управленската програма на община Бургас? Както вече ви казах, Бургас има всички дадености да развием бургаска туристическа дестинация. Имаме демографски дадености. Много от хората, които посещават Бургас, го посещават последните причини. Това, че имаме плаж и море, те го разпознават като град, в който могат да почиват. За жалост, много хора преминават през Бургас, на юг и на север от нашите курорти и го разпознават като крайноседмична дестинация. Много се направи, но трябва да продължава да се работи в развитието на спортния туризъм, трябва да се работи в развитието на конферентния туризъм. Близо от 2 години ние правим много сериозни стъпки за развитието на круизния туризъм. Една от много сериозните амбиции, които трябва да имаме и цели, които трябва да постигнем е да развием на територията на община Несебър и въобще в цялата акватория на Бургаска област яхт туризма. От изключително важност е Бургас да стане целогодишна туристическа дестинация, защото един от най-големите проблеми на кадрите в туризма, това е недостигът. Много от тези хора, които ние обучаваме в институтите, които имаме в град територията на Бургас и областта? Конкретно в град Бургас това са гимназията ни по туризъм, колежа по туризъм, ВХТ института, в който има много специалности, които са туристически ориентирани, профилирани, да. Но тези хора работят с сезонен характер. В края на сезона хората избират или да напуснат Бургас, или отидат в друга страна. Кадрите в туризма са ни от изключителна важност и много ценни. В годините инвестициите, които бяха направени, тези кадри ще бъдат все по-ценени и все повече недостатъчни. Не трябва да подценяме, че от близо 1 година много голямо желание от страна на целия бранш беше създаване на ресортно министерство. Най-сетне след 20 колко години България има своето Министерство на туризма. С усмивка ще кажа, че един от основните ми акценти, който беше в предизборната кампания, беше наистина Бургас, наистина да бъде създадено такова турско министерство. И аз много се радвам, че съм
съветник на министъра именно в този кабинет. Част от екипа сте на министерството. Разбира се, и мога да допринеса с моя опит и знания. Говорим обаче в момента конкретно за Бургас. Министерството на туризма е структура, която трябва да създава условия за бизнес и в момента предстоят откриване на 9 туристически офиса. Един от тези туристически офиси ще бъде отворен в област Бургас, именно в община Бургас. Тук изключително важно ще има ролята на община Бургас и затова смятам, че с съвместните ни усилия на общинска власт, държава, местния бизнес и ние ще можем да излезнем много по-подготвени на международните туристски пазари. Сега пак да го повторям. Амбицията е Министерството на туризма да направи своите представителства, офиси по места. Бургас е една от точките, в които всъщност проблемите на местния бизнес в партньорство с държавата и общината най-лесно да се решават, когато има разговор, когато има дискусия, когато има еднакво говорене. Това е много важно. Хората по места, господин Пренеров, и бизнеса познават най-добре върху кое искат да акцентират, кое трябва да излезнат на пазарите. Бургас, проблемът му е, че не излиза зад граница като туристска дестинация. Бургас е познато в България. В последните години направи много да се деиндустриализира. Индустрията в Бургас все по-малко работни места има и смятам, че новата индустрия на Бургас може да бъде туризма. Когато се развием като целогодишна туристска дестинация, ще нарасне интереса в инвестиции, места за настаняване, заведения за храни и развлечения, анимация, услуги. Искам да подчертая, че в градове, които са целогодишни туристски дестинации, услугите са стигнали до 90%. Това е като статистика и това е от вашия опит и вашите познания и наблюдения. Това означава, че ще даде поминък на най-обикновения търговец на улицата. Това е много амбициозна програма и мисля, че крайно време беше туризма наистина да стане част от реалната визитка на Бургас, не само като пожелания. Всички тези неща, които говорите, лека по лека да намерят своето реално изражение, своето реално измерение. Някъде четах тук последния месец, че вие сте от Славейков, нали? Да. Там са вашите приятели, там са вашите съкварталци, там са общо взето, там е вашата среда. Че имате амбицията, сега не знам дали малко ми звучи романтично или така като мечтател, или пък вие ще кажете дали е реално, дали е постижимо, дали е нещо нормално за Бургас. В крайна сметка вече свикнахме на големите проекти, защото големите мечти са и големите проекти, затова се иска много работа и мисля, че то е факт, че през последните години те случват на територията на Бургас. На територията Славейко да бъде изграден един уникален развлекателен атракцион, познат, както във всяка европейска държава, има тип Диснейленд, такива атракциони. И защо точно в Славейков? Защо въобще видват на ум такива идеи? Постижими ли са, реални ли са тези неща за Бургас? Усмихвам се, защото след това мое интервю, което излезна, изключително много мои комши, колеги, приятели ми се обадиха да ме питат дали това наистина е така. Откъде ви дойде тази идея? Искам да подчертая, че тази идея дойде от многото ми срещи, които до момента съм правил в Славейков. Аз съм от Славейков. Самите хора те ви провокираха към тази идея? Хората много се вълнуват как ще се развие всичкото, което от мола надясно. В цялата дължина на Славейков, знаете, че има една грозна индустриална зона, която всеки се вълнува как ще се развие неговия комплекс. Дали това е най-доброто место е въпрос на разговори. Аз смятам, че в Бургас има и други места, други парцели, които са по-подходящи за привличане на такъв инвеститор. Наистина има такива разговори. Имахме вече, предстоят ни такива разговори. Аз смятам, че това нещо трябва да бъде желание, трябва да бъде работа, трябва да бъде цел на цялата община, да можем да привлечем такива инвеститори, защото много трудно мога да преценя дали е важно първо да развием Бургас като туристска дестинация и тогава да успеем да привлечем такъв инвеститор. Или дали няма обратното, ако привлечем такъв инвеститор, много по-бързо да се развием като целогодишна туристска дестинация. Разбирам, че всъщност всички тези приказки, тези идеи, тези послания, тези познания в сферата на туризма ще бъдат част и от десетките срещи, които надявам се като реформаторски блок ще организирате и ще направите с хората на територията на община Бургас. Всъщност ще говорите за туризъм, ще говорите, че Бургас му приляга, че Бургас му отива целогодишно да се развива в сферата на туризма и това ще бъде част от лайт мотива, от вашата сила. Всъщност нормално е човек да говори, да прави това, където е силен.
Защото се нагледахме за последните 25 години от пенкилер политици. Нали, всеки разбира от всичко в България, знаете. Има едно изречение, което е абсолютно вярно. Всеки българин разбира от политика и от футбол. Така че нагледахме се от политици, които знаят, говорят и разбират от всичко и в крайна сметка не вършат нищо. Това е хубавото, което харесвам вас, че вие се държите на строго професионалните познания, на строго конкретните територии, в които работите и търсите най-стойностното, най-полезното за община Бургас, което в крайна сметка да предложите като решение и като партньорство от хората, които ще ви подкрепите, на които разчитате на изборите на 25 октомври. Става въпрос много за избори. Какъв тип кампания ще проведете? Как ще структурирате въобще? Как ще насложите този месец в представите на Реформаторския блок за кампания предизборна? Хората казват, че по време на избори е мръсно време, но оцеляват хората, които могат. Смятам, че Реформаторския блок имаме какво да покажем. Всичките колеги, които са в листа със стойности, доказани, хора, които имат своите качества. Всеки един от нас може да има своите послания към различните господаватели. Нашата кампания ще бъде до тук добре, ние можем повече. Ще работим за печеленето на доверие на бургаслии. Основно на среща с хората ще разчитате на позитивизма, ще разчитате на прекия досег с избирателите. Надявам се, че няма да прибегнете до неща, приеми, които в крайна сметка се оказват винаги с обратен знак. Черни пиар, компромати, интриги. Мисля, че това е отдавна забравено време, но аз така не съм сигурен, че няма да има и политически партии, които отново ще така се докопат до този отрицателен арсенал в предизборните инструментариум на кампании. Ние няма да сме от тези хора, или поне аз гарантирам за себе си. Смятам, че имаме какво да покажем и ще водим позитивна кампания. Господин Табаков, има ли някакви конкретни цели? Събират се постоянно, нали? 5 партии сте в блока в Бургас. Какво си поставяте като програма минимум, програма максимум? Или все още реално си говори? Някъде отново бях чел, че мисля, че ваше изказване беше след регистрацията, че всъщност трябва да затвърдите този минимум, който в момента имате от досегашното представителство и ще търсите надграждане. Правилно ли съм разбрал? Да, господин Пренеров, бях го казал и винаги това ще го казвам. Минимума, който трябва да постигнем е доверието, което спечелихме на хората на парламентарните избори. Направил съм си една равносметка, какво сме постигнали, кои сме колегите. В листата ни сме хората, които се различаваме много. Тук нататък трябва да продължим да затвърдим нашето доверие в всички тези хора и смятам, че можем да спечелим повече доверие. Естествено, последните, които ще кажат тежката се дума. Това са нашите господаватели или хората, които ще гласуват на 25 октомври. Тръгвате ли с оптимизъм към 25 октомври? Аз винаги съм бил оптимист. Тръгвам с оптимизъм и смятам, че ще се представим по най-добрия начин. Вървим към финала, господин Табаков. Има ли някакво изречение? Има ли нещо, което искате да споделите и пред мен, пък и пред многохилядната аудитория на телевизията, които ни гледат в момента и които така се задават въпроса да гласувам ли за реформаторите или още рано ще изчакам какво ще ни предложат през този месец? Въобще те хора, които по някакъв начин са решили да участват със своя глас на 25 октомври. Това, което мога да кажа и да пожелая на хората е да бъдат разумни, мислещи, да не се подават на провокация и да бъдат себе си на 25 октомври. Добре. Пожелавам успешна кампания. Пожелавам ви да имате силите, да имате енергията, да имате вярата, че това, което правите, го правите за хората, а в крайна сметка тежката дума наистина на всички нас. На избирателите на територията на община Бургас, които така или иначе трябва да гласуваме. Съм сигурен, че огромна част от бургазлии ще гласуват и ще гласуваме на 25 октомври. Така завършваме тази среща в поредното издание на преданието на Фокус. Представях ви, уважаеми зрители, Живко Табаков, заместник областния координатор на Движение България на гражданите, общинския председател на тази партия, разбира се и кандидат за общински съветник. Говорихме с него за близките политически цели и планове пред него и пред реформаторския блок, а именно изборите на 25 октомври. Благодаря, господин Табаков. Желая успех. Благодаря, господин Пренеров. Така приключваме. Това беше поредната ни среща преданието на Фокус. Беше интересно. Благодаря, че ни гледахте, уважаеми зрители. До следващия път.